Хебър бе сред тимовете с солидно текучество на кадри през лятото, сериозно подсилен с някои познати у нас имена. Отбора на домакините днес ще опита да стори нещо, което до този момент не е правил, а именно да победи ЦСКА в пряк дуел между двата тима на ниво точно 13. Линцет, добро подаване към Сейни Санянг, възможност за ЦСКА, първото попадение обаче няма да бъде факт в 21-та минута, защото с пожертвователната си намеса, там футболист на Хебър успя да застане на пътя на топката в момент, в който тотално бе разкъсана отбраната на Пазарджиклии. В зоната обитавана от Николай Николаев, който се бе прибрал към вътрешността на терена, за да помогне на централните бранители. Сейни Санянг остана абсолютно непокрит на фланга. Именно по този начин Асен Дончев сега опитва да получи топката и го прави. Почти стъпилна от линията, в близост до вратата на Хебър, откъдето следва центриране. Марк Емилио Папазов застана на пътя на топката и отправи доста опасен изстрел. Миг по-късно обаче разочарован от страхотната намеса на доскорошния му съотборник Петър Девърлиев. Тупкащата топка и рикошета в тялото на футболист на Хебър се оказаха перфектната рецепта за достатъчно точно, но пък и остро подаване от Асен Дончев. А Марк Емилио Папазов не остави абсолютно никакви шансове. Не малко пространство пред себе си. Георги Николов стартира в празен коридор. Подаването на Бастунов обаче бе блокирано от Махмутович. Все пак Николай Николаев изнася топката на фланга, там където е Николас Пенев. Подаване добро като идея, не чак толкова успешно като изпълнение играчите на Любослав Пенев. Линцет, отново комбинация между него и Санянг. Опит за подаване в наказателното поле. Последва рикошет и не чак толкова качествено изчистване на Георги Вълчев. Юга стреля от дистанция покрай вратата. Ситуация, до която на никой наставник на отбраняващ се тим не му се иска да се стига. Топка разположена фронтално срещу вратата и футболист на скорост, който има възможността да стреля без противник срещу себе си. Именно от такава изходна позиция Мос Юга на топката от норвежеца. И в последствие интересен опит за подаване, което не сполучи на първо време. Все пак Кареасо към Папазов, който центрира нещо, което от опит за взаимодействие можеше да се окаже изключително коварен за Петър Девърлиев, изстрел по диагонала. Дигнал главата Марк Емилио Папазов, видя нахлуващия от втора позиция Тобия. Повече от 15 минути до края на срещата. Хебър продължава да поглежда към вратата на своя съперник. Тук конкретно и феновете в Пазарджик, подкрепящи домакините с сериозни претенции за отсъждането на Дуспа и потенциално нарушение срещу Георги Николов. Даването бе на Октай Хамдиев. Нено Кох постави със сигурност ръцете си на гърба на Георги Николов. Това обаче, струва ми се, няма как да бъде Дуспа. Позволи на десния крайен бранител на гостите да центрира. Топка в наказателното поле на Хебър. Подаване, до което стига Матиас Фаетон. Петър Девърлиев обаче отново вездесъщ. Пазещ достатъчно успешно своята врата непокътната. Едно странично хвърляне и топка изпратена към Майкъл Естрада, която в последствие еквадореца успя да насочи на пътя на Матиас Фаетон. От много деликатна ситуация Матиас Фаетон трябваше да овладее, да се обърне. Той го направи успешно. Заключителния етап обаче, а именно завършващия изстрел, се оказа топка изпратена прекалено близо до положа на Петър Девърлиев, който направи това, което се очаква от него, но пък и допълнително улеснен от изпълнението на Матиас Фаетон. Тази реакция, която вероятно и феновете на червените очакваха, буквално минута-две, след като Хебър се бе настанил в наказателното поле в статично положение от такава ситуация.
Хебър все още не се умява и да затрудни Густаво Босато. Даване в наказателното поле. Петър Дебърлиев падна на тревата. Няма отсъдено нарушение, но пък няма и нищо по-сериозно като последствие за вратата на домакините. Да постави под по-осезаем натиск домакините от Пазарджик, а напротив Хебър ще опита да използва своите възможности. Даване в наказателното поле. Това ли е възможността за Хебър? Отговор е не, защото там в крайна сметка се намери футболист на ЦСКА, който да не допусне Густаво Босато да се намесва. Енес Махмутович със сериозни проблеми в тази ситуация срещу Ангел Бастунов, който макар и загубил равновесие, се умя да се изправи и да стигне пръв до топката преди своя съперник. Богомил Божуркин в тази ситуация за щастие на гостите, с равенство, но срещу кого? Срещу ЦСКА. Точно така, уважаеми зрители, на стадион Георги Бенковски не видяхме попадения, не видяхме и победител, а в крайна сметка домакинството на Хебър срещу ЦСКА завършва при нулево равенство.